Hello everybody! Здравейте, приятели! Съжалявам. Това бяха някакви съобщения от Вайбъра, като ме продължава. Аз съм Риса Емирова Димитрова. Надявам се да ме помните от предишните и не помня си колко епизода. И сега ще говорим за албумите с стикери. Най-вече момичетата се занимават с тях. Но обаче в моя клас и момчетата също. Момчетата имат и толкова големи албуми, но момичетата имат толкова. Като моя. Ето го. Моя е точно толкова и точно толкова широк, защото го напълних с стикери. Сега трябваше някои стикери да ги залепям ето на корицата, защото не ми стигна мястото, но за хубост ми купиха нов. Толкова широк. И моят беше прозрачен, но този сега е с бели корици. И тук на първата страничка не си побрах някои стикери и си ги сложих тук. Така, сега ще ви покажа, този вече ви го показах, няма нищо друго. И този сега, време е да го разглеждаме. Така. На първата страница съм сложила лист, защото много не си личаха нещата. Ето. Това. Съжалявам, тези тапаци не спират да ми пишат и ме дразнят. Накрая си изтрия групите. Надявам се. Но знаете, че можете да си ги менкате из ръката. Значи, разглеждате си албумите. Тези са с манita, горе, долга деца. Тези са с гавани. Имам някои за Хелоуин, които са много яки. Купете си ви стикери на... Имам калинки, имам всичко. Ръката ми умаля. Но не ми пука. Що ме за вас ще издържа. Май. Това е 3D. Тук имам кристалче и на другата страница. Янова този, тук сърценцето. И 3D пеперутки. Вижте. И това 3D заема ми цялата страница, защото е грамаданско. И е само едно. Новияки, нейлонови. Аз ги сменям бързо. Имам кукли за дрехи. Да, така е удобно. И тук този и този имат топченца вътре. За първи път може би ме виждате с пусната коса. Аз много знам. Рибки!
Аз съм готова направо за Хелуин, защото имам и хелуински стикерчета, които са от плат. Ще ви ги покажа. Аз иначе ги имам дадени. Съжалявам, тези непрекъснато не ми... Толкова ме харесват, че не спират да ме пишат. Ето ги. Имам още много. Sorry, guys. Ето. Свършвам с албума. Дъжд. Чинавичетата ма кефят повече. И последните неща. Готово! Картинката ми е тъкмо на пепело. Ако не сте забелязали, съм на село. Фак! Ако не сте забелязали, съм на село, спалнята. О, фак! Спряха. Така. Да. Новия ми. Този има 24, а този има 18 листа. Не, страница, а листа. Само тук съм сложила стикери, но останалите нямам стикери, защото ми е нов. Но обаче, когато се прибера Бургас, ще се взема пандички и кученца. Защото в голямата междучаса в Даскалото имаме доста магазини. Някъде около 4-5, не 10 са. И ние ги обикаляме, защото нашето междучасие не е 20 минути, а 1 час. 1 час е голямото междучасие. 20 минути е малкото. Любен Карвел в училище. Яко! Аз съм 4-ти клас. Гинка Сотирова. Баси яката госпожа. Не е първа младост, но обаче е най-добрата в училището, затова ме записаха там. Без това е рисователна. А след 4-ти клас ще се преместя в НУМСИ, музикалното училище. Ще кандидатствам с балет. Тренирам още. И когато завършваме 4-ти клас, ние имаме бал. Аз ще съм с една дълга рокля, която е бяла и е тук. Имам и бели кичури. Да, имам боя за бели кичури, така че се направи. Копка. Не, че не ни разрешават да ходим с неща, каквито си искаме. Да, дават. Това е хора. Чакайте ми следващия епизод, който ще е след малко. До скоро, хора! До после!